Шок и ужас за собствениците на по-стари бензинови коли. Много от тях се оказаха с спрени от движение автомобили след годишните им технически прегледи. Автомобилите с дизеловите двигатели безпроблемно минават, докато тези с бензинови мотори не могат да покрият нормите за въглеродните емисии. Новите промени, свързани с извършването на годишния технически преглед, доведоха до хаос на много места из страната. Румен Баков сега ще включим с повече подробности по темата. Тема и сутринта с шофьора на таксито я обсъждахме разпалено. Защо и какво е решението? Румене, към теб. Добро утро, Вики. Здравейте на всички, които ме гледат. Ами да, действително най-обсъжданата тема в държавата. Новите правила за годишни технически прегледи. Румен Дунев, добро утро. Добро утро. Няма да го представям по обясними причини. Господин Дунев, вярно ли е, че бензиновите автомобили масово не минават прегледи? Не е вярно. Има един малък процент. Вчера министра на транспорта показа, че има съвсем леко завишение на автомобилите, които не минават годишен технически преглед след 22 юли. Но наистина, ако трябва да сравним бензиновите и дизеловите автомобили, при бензиновите проблема на неуспеваемост е по-голям. Иначе при дизелите така много силно тунингованите или както хората ги знаят, чипирани автомобили, също не могат да минат годишен технически преглед в вида, в който пушат по улиците. Така, всъщност, ако правилно съм разбрал, новото, най-новото, от новото по-новото е, че този годишен технически преглед, който предстои да направим достояние на нашите зрители, е директно свързан към софтуера на Държавната автомобилна администрация. Точно така, като по този начин се избягват всякакви манипулации, корупционни схеми. Не е тайна, че имаше такива. Да, по принцип с електронизацията в годишни технически прегледи първо спряха такива пунктове, които правят по 100 прегледа на ден, да могат да ги изпълняват, тъй като се зададе една норма. Следващата стъпка беше, че не може да се прави преглед с стара дата, от което най-голям позитив извадиха застрахователите, защото спряха застрахователните измами. Следващата стъпка в електронизацията на годишните технически прегледи беше, че се свързаха НАП и автомобилна администрация системите. Всеки един автомобил вече, който минава преглед, има 100% платен годишен данък. Следващата стъпка беше с екостикерите, които дадаха възможност да се удостовери, че няма фиктивни прегледи, автомобилите са на место в пунктовете. И в момента последната стъпка, която се направи с дигитализацията, а именно изпращане на данните в реално време от измерването на автомобила, от уреда, който измерва газ анализатор, димомер, спирачен стенд, директно в автомобилна администрация. Оттам получаваме отговор да или не, преминал или не преминал успешно годишния технически преглед. Да започваме. 5 годишен автомобил, нали? 5 годишен автомобил. 5 годишен автомобил. Внимание, сега да видим дали собственика само да не си блъсне. Да, не си блъсне тази гума. 70 хиляди километра пробег. 5 годишен на 70 хиляди. Внимание, да стискаме палци. Аз и тук заставам да не му се вижда регистрационния номер. Колегата ми оператор Кирил Тасев. Сега господин Дунев, какво показва? Ами в момента колегите монтират сондата в ауспуха, откъдето ще измериме газовете. Преди това сондата трябва и... Бензинов е, нали? Бензинов е автомобила. Преди това трябва да се калибрира самия уред, след което правиме измерването. Сега мушкаме сондата на този 5 годишен бензинов автомобил на 70 и няколко хиляди километра, което означава, че видимо този автомобил е в перфектно техническо състояние, поне на пръв поглед. Да, и това, което показаха спирачките, отдолу състоянието, ходова част, автомобил е наистина изряден. Вярно ли е, че трябва да сипват гориво с по-висок октан? Цитирам писание в социалните мрежи, където има много в кавички професори и разбирачи. Вярно ли е, че трябва да го карам моя бензинов автомобил 500 км с бензин с по-високо октаново число, за да мине по-безпроблемно? Октановото число в годишни технически прегледи няма чак толкова голямо значение, колкото качествено гориво. Моят съвет е да се зарежда качествено гориво, тъй като двигателът с вътрешно горене, той изгаря това, което му слагаме. Ако сложиме некачествено гориво, дори да и 115 октана, той няма да подобри данните. Тук идеята е да може да изгори изцяло горивото, да може да към катализатора на автомобила
да стигне стехиометрична смес, т.е. достатъчно добро количество гориво и въздух, гориво-въздушна смес, която да постъпи към катализатора, да може да се извършат химически каталитични процеси и след катализатора да получиме една перфектна ламда. Сега да я питам само за катализатора. Катализатора, ако се почисти преди техническия преглед, ще помогне ли за минаването? И трябва ли да го сваляме задължително този катализатор, за да минем технически преглед? Т.е. за да бъде почистен, трябва ли да се сваля задължително? По принцип всеки един автомобил, включително и новите автомобили, харчат минимално количество масло. Това масло то полепва по стените на катализатора и газовете, когато преминават през самия катализатор, по някой път, когато той е така, ако мога да кажа, тапициран, самите газове не могат да стигнат до благородния метал на катализатора и да се извърши този химически каталитичен процес. Затова, когато катализатора е почистен, вероятността да се случи този процес и да имаме края на ауспуха перфектни данни е много голяма. Има варианти, в които по химически път с добавки, с такива машини на место може да се почисти. За такива, които са по-замърсени катализатори и DPF филтри, е по-хубаво да се свали и да се почисти на машина. Сега да видим тук до къде стигнахме. Тук някъде е така внимателно. Внимателно, за може колегата ми да покаже на този дисплей. Това е, да, реално, нали? Това са реалните данни, да, които автомобила в момента показва. За мен лично това е един образец, тъй като... Защото? Тъй като CO-то е 0,00. Природните емисии. Точно така. Ламдата Какво е това ламда? Извинявам се. Аз съм единствения в тази държава, който официално се признава, че не знае какво е това ламда. На вниманието на шофьорите в Нова телевизия. Уважаеми колеги, знам, че сте от доцент нагоре по автомобили, но ако някой от вас ми каже какво е ламда, ще му дам 20 лева. Какво е ламда? Ламда, това е един показател, коефициент, който е химическа формула на всички газове, които излизат от автомобила. СО, кислород, тук до къде стигнахме? Въглеводороди. И в автомобила в момента има ламда единица. По принцип нормата за ламда е 1 плюс-минус 0,03, т.е. от 1.03 до 0.997. Тук за мен е този автомобил просто е образец. И тъй като вчера имахме... Нека само да обясним. Не е умишлено подбран този автомобил. Ние тук не подбираме умишлено автомобилите, просто този автомобил е за преглед. Вчера имахме с всичките медии пак демонстрации с проверка с министъра. На место автомобила, който беше на линията, за съжаление не премина. Така че няма нагласени неща. Както виждате тук, сондата е в автомобила. Просто автомобил е добър и поддържан, експлоатиран добре и зареждан с качествени горива. Така, има ли някои, които са привилегировани от новите промени? Ами според мен единствените привилегировани, това са най-дългите автомобили в света. Те са? Те са трабантите, 2 метра автомобил, 7 метра пушек, тъй като са двутактови машини. Те не подлежат на проверка на газовете, тъй като към горивото двутактовите машини добавят и масло. Но за радост на голяма част от хората, тези автомобили не са кой знае колко много. Те са в най-ниската първа категория, така че ако един ден има наистина кръгове с емисии и рестрикция на автомобилите, първа категория, първи ще отпаднат, така че няма да замърсяват центъра на София. Да са спокойни за сега собствениците на трабанти. Сравнително малко са тези, които не успяват да минат технически прегледи, но господин Дунев съветва да направите една профилактика на катализаторите и и DPF филтрите. И много се надявам, че фокуса на вниманието ще се отмести от тази тема с годишни технически прегледи съвсем скоро. Благодаря ти, Румен Баков следи темата. Беше интересно да видим и демонстрацията и да чуем подробностите. А сега